Здравейте хора, аз съм Иво, с мен е Мони. Днес ще снимаме на една игра Bluecade. Тя е в Steam, безплатна е, долу как да го кажа, в описанието ще има линк към Steam и оттам откъдето може да си изтеглите. И днес ще играем с Мони в един сервер. Влизаш ли? Аз почти влеза. Аз съм се развил повече, не че повече така нали на левел, но повече Ночи се свалих много не съм играл. Да, защото той е с нов акаунт, иначе с предишния беше добър. Ето вижте, аз съм по-добър нали на оръжия. Чакайте къде си? Те вече те убиха, аз съм да му ви. Не е много голяма играта, няма един байт, по-добре се свалете по добър. Като тя е смесица от Майнкрафт и Bluecade. Долу ще, както казах, ще има линк към играта, някой го е чул. В коментарите може да зададете с както може евентуално да снимам с вас. Да. И това беше пробно видео, затова сега ще свършим. Но сега малко ще играем. Да, може, но обаче... Как да се каже... Ой! Мен убихте, както виждате. Ние не сме много силни. Да, аз моите оръжия си ги купих с пари, истински. Само си подобър. Имам си броня, имам си скинчи, имам си даже пушка. Може след евентуално, може би един месец или една седмица, да си събера пари, да ми върне, нали, да имаме пари за... ще си купа много по-хубави оръжия и ще видите как се играе с тях! Уоу! Това беше на късмет. Мони! Айде. Ето виждате, Мони не се... Мали! Ето е с шотган. Първо да ви покажа нещо в амунициите. От гранатите и експлодиращите, който се чуди 348 гранати. Да, и тези другите неща, гранатите, базуките и тези неща, когато е Коледа има ни гифтове, когато